Повече от 100 дела на пенсионери в цялата страна са заведени срещу преизчисляването на пенсиите от гражданската платформа Изправи се БГ, атакуват в Софийския административен съд начина, по който е извършено преизчисляването. Как са ощетени пенсионерите? Ще ни каже сега лидерът на Изправи се БГ Майя Манолова. Добро утро, казваме. Добро утро, госпожо Манолова. Как? Да. Как е най-важният въпрос? Как са ощетени пенсионерите? В преизчислението на пенсиите не е включено увеличението за 2017, 2018 и 2019 година, какъвто беше смисълът на закона. Всъщност аз бях част от парламента, когато приехме тези правила за актуализация. Според разчетите трябваше поне 13% увеличение да има всеки пенсионер. На практика се оказа, че това не е така, защото Социалното министерство и НОИ са приложили закона така, че да ощетят с по 20, 30, 50, 90 лева пенсионерите и да спестят на държавната хазна някъде около 30 милиона лева месечно, което в условията на криза, икономическа, социална, енергийна, наистина е цинично. И това е голям грях на правителството към българските пенсионери. Още повече, че в него участва и уж социална партия. При всички обещания, които бяха направени в рамките на предизборната кампания, това не беше толкова отдавна, за преизчисление, за повишени доходи, за превеждане на страната през кризата, всичко това се оказаха просто празни приказки. Сега с тези дела смятате ли, че пропаганда? Ще има промяна в преизчисляването и че ще постигнете някакъв резултат? Проблемът тук е, че Националния осигурителен институт не е издал един общ акт, в който да каже как прилага закона, как и по какъв начин извършва преизчислението. Защото ако имаше такъв акт, методически указания, наредба, ние щяхме да го обжалваме и тогава ще има едно дело в Върховния административен съд. Сега се налага да водим дела на всеки пенсионер по-отделно. Но тук плюсът е, че аз се надявам, че ще се намери почтен съдия, който да приложи точния смисъл на закона и да каже, че пенсионерът, който конкретно води делото пред този съд, е ощетен с невключването при преизчислението на пенсията на тези три години. Слушаме, че се правят, продължават да се правят анализи по какъв начин да бъде подходено към ежегодната индексация на пенсиите. Знаете, от 1 юли всяка година пенсиите се повишават. Тези 6,1%, които са заложени от правителството, са просто цинични, тъй като инфлацията даже за този месец вече е 12,4%, общата инфлация, а за възрастните хора, които потребяват най-необходимото, инфлацията вече над 30%, тъй като те купуват основни хранителни продукти, които скочиха с 20%, купуват стоки от първа необходимост, така че в тази ситуация да оставиш хората без подкрепа наистина е грях. И това е грехът на социалната партия на Нинова към българските пенсионери. Първо, че удари тях с ощетяващото преизчисление на пенсиите и второ, че загърби предизборните си обещания за истинско преизчисление на база осигурителен доход от 2021 година. Използвам случая да призова вицепремиера Нинова да изпълни предизборното си обещание и пенсиите на възрастните хора да бъдат преизчислени на база осигурителен доход през 2021 година. Госпожо Манолова, при нас само преди дни беше Вяра Емилова от Социалната комисия в парламента, която каза и увери, че всъщност пенсионерите няма да получават по-ниска пенсия от това, което са получавали, плюс COVID-добавката. Нали разбирате това колко е недостатъчно? Какво значи да няма да получават по-ниска? При положение, че инфлацията е 30%, значи тя номинално може да не е по-ниска, но ще е тежко ощетяваща възрастния човек. Наистина, когато влязат във властта, партиите се самозабравят. Те просто не помнят предизборните си обещания. Специално за Нинова, пенсионерите и за нейната партия, пенсионерите бяха кауза.
Това беше основен приоритет. Ние слушахме непрекъснато ангажимента, че ще бъдат преизчислени на база осигурителен доход 18-та, 19-та, 20-та, 21-та година. Сега се обмисляли, има 3 или 4 варианта, по които се обмисля преизчисляването на пенсиите, за които предстоите първа обсъждане. Вижте, има огромна диспропорция в пенсиите, една огромна ножица, която продължава да се разтваря между пенсиите, които са получени преди 2008 година и след това. Това е заради осигурителния доход, който през 2008 година е под 400 лева, а през 2021 година, например, е 1100 лева. Това означава, че ако вие, давам пример за някой, който е работил на държавна работа, един учител с един и същи стаж, който се е пенсионирал преди 2008 и миналата година, разликата в пенсията е 2 пъти. Или 3 пъти. Това е несправедливо. Това трябва да бъде поправено. За това стои Изправи се БГ. Но ние, за разлика от уж социалната партия, при първа възможност, влизайки в следващия парламент, това ще е първия закон, който ще внесем, както го правихме, впрочем, и в двата парламента, в които участвахме. COVID-добавката трябва ли да стане част от реалният размер на пенсията? COVID-добавката е просто добавка. Пенсиите трябва да бъдат увеличени. Те излязоха в позата. Едва ли не, ние даваме една милостиня тук от 10, 15, 20 лева, просто защото ви излъгахме, че през януари няма да получите по-малко от месец декември. Разбирате ли, че това е унизително? Хората са си ги заработили тези пари с по 40 години трудов стаж и сега получават по 420 лева пенсия. Не подаяния, не COVID-добавки, не социални подхвърляния. Те трябва да получат достойни пенсии. И ако има социална партия в управлението, това трябваше да е, вече да е направено. Но такава партия няма. Не в управлението, изобщо в България няма социална партия, която да се грижи именно за уязвимите. И за пенсионерите, и за хората с увреждания, но също така за работещите бедни, също така за земеделските производители, за древните земеделски производители, за семействата с деца. Сега пенсионерите ще получат по 70, всички пенсионери, уточнявам, ще получат 70 лева великденска добавка. Направи ли ви впечатление за начина, по който ги дават тези 70 Какво лева? Там не е, ами вместо да ги дадат заедно с пенсиите, които се получават от 7 април, те ги дават отделно. При това даже трудно подвижните хора са принудени да отидат в пощата и да се редят на опашки. Това е недопустимо, това е цинично, това е подигравка с хората, които висят с часове. Какво пречеше да дадат тези 70 лева с пенсията и на тези, които не могат да се движат, да ги занесат както им носят пенсиите? Сега слушаме, чух го и преди малко във вашите новини, че днес бил последният ден, в който се дават пенсиите. Ами, това е безобразие. Призовавам пощите да работят и в петък. Ще и в събота, ако трябва, но да няма пенсионер, който да не си е получил и пенсията, и тези 70 лева. Празниците са за всички, не само за властта и за партийните им елити. Нали, трябва да си купат яйца, козунак, храна за празника. Ако ще им даваш и ще ги подкрепяш, дай го на време. Добре. Същото всъщност е и със строителните фирми. Сега ще почне поредната разправия в парламента, как точно да се дадат парите на строителните фирми. Вчера се разбраха. Забележете, разликата в решенията, които предлагат различните групи, са единствено по отношение на това, кой да контролира и кой да нарежда разплащанията. Цялата разправия е за едни комисионни. Къде да отидат тези комисионни? Те две седмици го гледаме този панаир. Как никой не помисли за работниците? Последните заплати, които са получавали, са за декември и за януари. Ами техните семейства как ще посрещнат великденските празници? Уж социална партия има в парламента. Оглушително мълчание за това работниците, строителните фирми ще си получат ли парите, след като така или иначе ще ги гласуват? Сега 50% ще бъдат гласувани. Много ще ги получат след две седмици, отново след Великден. Сега тук изобщо не коментирам, че не е работа на парламента да се занимава с проверка на изпълнението и да нарежда плащания.
Но след като има министри, които ги е страх да носят отговорност за действията си, очевидно има защо да се страхуват, ще решава парламента и там колективната отговорност на практика ще се превърне в една безотговорност. Трябваше вече регионалния министър да е направил проверка. 4 месеца управлява. Какво е изпълнението? Качествено ли е? Законно ли е? Трябваше да има яснота по всеки един договор какво се е случило. Трябваше новите процедури вече да са обявени, а не отново да възлага на старите фирми. Госпожо Манолова, имате много критики към управляващите. Кога ще е регистрирана вашата партия? На 1 май ще има учредителна национална конференция на партията Изправи се България. Това ще бъде наистина социална партия, от каквато имат нужда българските граждани. Тези, които не са представени и чието интереси никой не защитава в парламента. Възрастните хора и пенсионерите, хората с увреждания, работещите хора, на които беше обещан необлагаем минимум и бяха излъгани. Земеделските производители, които днес са в Брюксел, за да се борят сами за адекватни плащания, така че да са конкурентоспособни на земеделските производители от съседните страни. Семействата с деца. Най-сериозната промяна, която се е случила за младите семейства, беше направена в 46-тия парламент. Когато ние внесохме и беше прието втората година от майчинството да се плаща до размера на минималната работна заплата. Това е единственото нещо и то беше прието през септември миналата година от предния парламент. Тоест, тотално липсва грижа за хората. Партията, която ще учредим, ще се занимава именно с това. Ще се грижи за българските граждани, не за партийните елити. И ние ще бъдем партия без бюрокрация и без партиен елит. Защото сега ги виждаме какво правят. Разправиите между тях, които са ежеседмични, са за постове, за ресурсни министерства, за комисионни. За това се карат. Не виждате се карат предсрочни избори? За българските граждани. Виждате ли предсрочни избори в този ред на мисли? Предсрочните избори, слава Богу, не зависят от това какво мисли Кирил Петков или Корнелия Нинова или Майя Манолова. Те ще се определят от точката на изчерпване на доверието в това правителство. А моментът на пълно изчерпване на доверието просто предстои. Защото... Виждаме обаче от социологически проучване наистина относително повтарящи се с различни движения вътре. Това не предполага ли коалиция? С кого бихте се коалирали вие в един бъдещ парламент? Нека да не слагаме с кого се виждате най-близки като позиции? Със сигурност ние ще бъдем част от едно голямо социално обединение и в момента водим разговор, има вече такава платформа. Това са различни социални организации, хора с каузи, включително млади хора, но не такива като тези в парламента, които виждаме за първи път и за които нищо не знаем. Хора с кауза, хора с които ще променим държавата, така че да се бори реално с бедността и с неравенствата, а не да се грижи за приятелските кръгове и за партийните лица. Бившият служебен премиер Стефан Янев ще бъде ли част от този проект? Нямам представа разговаряли къде ще ли сте бъде с него? Позиционирана. Естествено, водили сме разговори, но по-скоро от това, което чуваме в публичното пространство, тяхната формация ще бъде център консервативно-патриотично, което не предполага социална политика. Смисъл, тоест не се виждате заедно. Сигурно предполага социална политика, но не е изведено като приоритет. За нас важното ще бъдат социалните проблеми. Хората ще знаят, има една социална партия, в която грижата за хората, как живеят, какви са техните доходи, има ли качествено образование, достъпно ли е здравеопазването за всеки, това ще бъдат основните теми. И разбира се, справедливостта. В този парламент, който виждате сега, евентуален ваш партньор, виждате ли? Нещата, които казвате, доста се препокриват с тезите на БСП. Дошло е време по делата им да ги съдят. Предизборните обещания се оказаха едно, а действията съвършено друго. При това не става дума за липса на възможности. Все пак ние виждаме, един вицепремиер може да наложи каузите, зад които е стоял. Но
имат възможности, но наистина грижата за хората им е последна грижа. Първа грижа им е настаняването на партийните кадри и ресурсните министерства. Добре, госпожо Нова, благодаря ви много за този разговор. 1 май да повторим отново учредяване на Изправи се България. Ние продължаваме.